Предметите от Варненския халколитен некропол, както и находки, които бележат началото на цивилизационния процес, заемат централно място в залата. Предметите от некропола, добили популярност с наименованието Варненско златно съкровище, свидетелстват за оформянето на нова йерархична структура на обществото през късния халколит. Откроява се фигурата на вожда, който съчетава и функциите на жрец. Той е централната фигура при обредите и осъществява връзката с отвъдния свят. Варненският халколитен некропол е от 5-то хилядолетие преди Христа.